България до 9 септември. Значи, когато говорим за капитализма в България до 9 септември, трябва да говорим кога се почва въобще капитализма в България. Трябва да кажем, че капитализма в България се заражда още в рамките на това, което наричаме османско робство. Още тогава се заражда капитализма, при което трябва да кажем, че веднага тези буржуазни отношения, които се формират, значи знаете с какво е свързан капитализма. От една страна появата на пазарни отношения, т.е. постепенно разбирането на този военно-феодален строй, какъвто има в Турция по това време. Постепенно той започва да се деструктурира с появата на пазарни отношения, на пазар и така нататък. При което трябва да кажем, че още в рамките на тогава, когато България няма независимост, не просто се появява българска буржуазия, но се започва и разслояване сред българска буржуазия. Трябва да кажем, че вече се създават, още тогава се създава нещо, което бихме нарекли едра буржуазия. Значи тази едра буржуазия, естествено, не всичките са живели в България, част от нея е била в емиграция. Ето така, например, това е така наречената добродетелна дружина. Чули сте с добродетелната дружина, които са били много големи противници, трябва да кажем, на кого? Били са много големи противници на революционно-демократичното крило, на освободителната борби у нас. Знаете, Ботев как ги е наричал и в публицистиката си, и в стиховете си. Трябва да кажем, че именно от кръговете на българската буржуазия, на тази едра българска буржуазия, идва идеята за създаването на Турко-България. Тоест, те искат, значи, един такъв модел, какъвто на времето, горе-долу по тези години, така да кажа, средата на 19 век, се създава в Австро-Унгария, доколкото Австро-Унгария е една империя, в която мнозинството са несъмнено славянски народи. Тоест, немците, собствено, австрийците са една малка част. И отчитайки това нещо, решават фактически Хабсбургите да привлекат в качеството на съюзник, да привлекат и унгарският нация, която тогава вече се формира унгарската нация. И фактически се създава Австро-Унгария. Ето такива мечти, бих казал, абсолютно нелепи случая. Значи храни, така, лелее добродетелната дружина и част от едрата буржуазия в България. Сега, несъмнено, трябва да кажем, че тук даже знаете, че у нас се говори, че ето даже тогава се формира индустриализацията на България. Като пример се дава известният Бай Добри фабрикаджията от Сливен. Това не е индустриално предприятие. Това е на практика една манифактура. Събрана манифактура. Това се дава Бай Добри фабрикаджията, нали? Чест и слава, дето се казва за него, но това той създава. Сега, не бива да се отрече, че така или иначе, обаче нашата тогава ранната буржуазия, даже и в тия, така да се каже, в характера, нали, тази бих казал така малко компрадорска, защото няма що да се лъжим, ти щом искаш турко България, ти не можеш да се обявиш срещу Османска империя, нали така, що издигаш идеята за турко България. Затова ви казвам, че те влизат в остър, така бих казал, конфликт, айде да не кажем двубой, но в остър конфликт с революционно-демократичното крило. Ботев, Левски и всички тези са в остър конфликт с тази буржуазна част. Но така или иначе тя, трябва да кажем, че играе една относително положителна роля. Това са все пак хора, които така или иначе в текст все още съществуват идеалите, да кажем, нали, знаете, че фактически нашето национално-освободително движение с, така да се каже, има преки връзки, преки корени от възраждането, от българското възраждане. Българското възраждане, несъмнено, е свързано именно с това създаването на пазар, т.е. появата, така да се каже, на тези буржуазни отношения и появата на един пазар, където, изблизайки от пазара, разчупвайки тази феодална затвореност, българина разбира, че не само е християнин, но той несъмнено и гърците са християни, но те говорят друг език, че значи ние сме други хора. Тоест, тук несъмнено трябва да кажем, че в един момент все пак положителното в буржуазното развитие, в капиталистическото, в това ранно капиталистическо развитие на България е надделява, така да се каже, на отрицателното. Ние това трябва да го признаем, това нещо, това е безспорно.
Тогава естествено започва да се формира и пролетарията, но това са главно селски рата. И, нали, не може да се говори за някакъв промишлен пролетариат. Както вече ви казах, даже бай добри фабрикачията на практика създава манифактура. Да, имало е занаячи и трябва да кажем, че плодовете на техния труд са били разпространени по цялата империя. Ето аз ще ви кажа, че съм бил в Египетския музей в Кайро. И така видях български шевици и гайтари, то така си пише, че това са български шевици и гайтари, които значи са били изнасени на, даже в Египет, тъй като това е също част от Османската империя. Така или иначе, знаете, че обаче, че фактически руско-турската освободителна война изиграва за нас и ролята на буржуазна революция. Изиграва ролята на буржуазна революция, защото тя премахва фактически ние обикновено казваме остатъците, но те не са просто остатъци. Тя просто, така да се каже, изтрива действително всичко това, което има от османския феодализъм по нашите земи. Тя го изтрива. Дотолкова, доколкото върви един масов процес на тези спахийски земи, които са били фактически на военно-феодалите, нали, по места, бейове и така, така, завземането, едно стихийно завземане на тези земи от българите. Просто върви такъв процес стихиен от българите фактически. Трябва да кажем, че в първите години на едно такова развитие на България, на новоосвободена България, несъмнено развитието на капитализма, като че ли благоприятства, нека така да кажем, това развитие, в България са много силни, нека така да кажем, солидарността. Ето тази национална солидарност. Имайте предвид, че именно тази силна национална солидарност и факта, че нашето общество е било доста еднородно. Да, имало и някои силно богати, но това са били така, все пак единици. В основната си маса българското общество над 80% са били селени, но даже и по-богатите не са се отличали чак толкова повече от тях. Така като имущество. Тоест някакви сериозни социални диференциации, разслоявания няма. Имайте предвид, че не случайно да кажем, когато у нас се говори за конституция, знаете, че се говорило, нали, консервативната партия там говори, нали, че трябва да се въведе имуществен ценз, обаче не се въвеждат. Напротив, на делято ние са едни, които също имуществен ценз. Тоест, нека така да кажем, това чувство за равенство, за еднаквост, ако щете даже стигащо до равниловка, то го имало, то е факт. И то дълго продължава. И това е в основата, бих казал, и на тази така чувство за солидарност. Нашето общество определено, така да се каже, в първите години след освобождението, живее с идеята, нали, че ето робството е зад нас, ние трябва да построим една нова България. И не случайно са тия победи на българската армия, 1885 година в Сръбско-българската война. Това не са случайни победи, разбирате. Това е българина, чувствайки се свободен, той мечтае за прогреса на своята страна. Но трябва да кажем, че едновременно с това, естествено, капитализма се повече и повече си дига, така да се каже, се развива и естествено той се развива и със своите недостатъци. И сериозни недостатъци. Те даже, ако щете, даже се проявява още по времето на даже на руското освободително война. Значи има случаи, където български чорбаджи се съгласяват, например, да дават храна за руската армия, която идва да освобождава България, но само срещу злато да им се плаща. Тоест, аз се каже, буржуазният нрав, нали, той си се развива и се развива. Но все пак трябва да кажем, че българското общество, несъмнено България е закъсняла страна. Значи, ние сме толкова закъсняла страна, че просто не може да си представите. България си е селска страна основно, да, развива се някакво занаячийство, създава се, доколкото се създава, нали, нова държава, създава се едно чиновничество, администрация, нали, армия и така, да, така, така. Но България си остава една доиндустриална страна. Аз даже ще ви дам, винаги го дам даже такъв пример. Значи за първи път в света, колеги, 1876 година, Сименс назначава във фирмата си човек, който да се занимава с това, което сега наричаме НИР, научно-изследователски развойна дейност, т.е. да се правят нови продукти електротехнически, защото Сименс, нали? А пък Томас Едисън създава 1890 година цяло едно звено в General Electric, нали?
което да създава нови продукти. България какво тогава? 76-та година ние сме, извинявам се, ние сме, нямаме държава фактически. Тоест може да видите колко България закъснява. Но пак повтарям, една амбиция на тая млада българска държава, ако щете и така млада буржуазия, да кажем, нали, България да се утвърди и така натък и така натък и така натък. Но трябва да кажем, че несъмнено това има и една друга много важна амбиция, която отява България, тази национална солидарност. Вие знаете, че в резултат на Сан-Стефанският мирен договор България, нали, заема етническите си граници. Но берлинският диктат, знаете, че налага други, да кажем, правила. Фактически България е разделена на три. Значи само Северна България с без Добруджа, даже, нали, без Южна Добруджа, с Санджак София, нали, т.е. Софийски окръг, това е княжеството. Южна България, т.е. Тракия, тук, нали, това е фактически Румелия, т.е. това си част от Турция си остава, макар и автономна част от Турция. А Македония, всичко това, Беломорска Тракия и така нататък. Имаха преди колеги, че Беломорска Тракия е все пак българска територия. Там, трябва да кажем, не случайно там, знаете, че и по-нататък се водят национално-освободителни борби и така нататък. Но, значи, пред българската нация като такава и държава стои въпрос, нали, за това обединение. И знаете, че това обединение се търси естествено по пъти на войните и Първата Балканска война, в която така, относително победоносно, нали, се върви, но трябва да кажем, че тук се правят и сериозни, бих казал, и политически, геополитически грешки. Избира се фактически един австрийски офицер, нали, от, така се каже, знатен народ, Сакско-Бургота, избран фактически за княз, след като се сваля Александър Батенберг. И това трябва да кажем, че играе в по-навъдък в живота на България много злокотна роля. Сега, много важна характеристика на българската буржуазия е именно тази нейна изостаналост. На практика, както показва опита на други страни, една такава догонваща, една такава изостанала страна би могла в някакъв степен да навакса, дето се казва, развитието си. Т.е. по пътя, да кажем, да тръгне по пътя на една индустриализация. Нали, не просто буржуазна модернизация, по пътя на индустриализация, но само с помощта на държавата. Има такива случаи, ето Япония, да кажем, една такава страна, която успява да навакса, дето се казва, да догони в някаква степен, нали, Запада и така нататък. Но това е с изключителната роля, която играе държавата. За съжаление, трябва да кажем, че у нас, именно може би при липсата, да кажем, ето, начало на държавата застават хора, които са много далече, нали, от подобни неща и така нататък. Трябва да кажем, че българската държава не изиграва такава роля, т.е. тя да акумулира ресурси, да инициира нашето индустриално развитие. Трябва да кажем, че при това България, поради авантюристичната политика на двора Кобургоски, трябва да кажем, че България търпи вече и първата си национална катастрофа. И вие знаете, че тази първа национална катастрофа е свързана с така наречената Втора Балканска или Междусъюзническа война. Но все още трябва да кажем, че в българското общество преобладава така, нека така, не, все пак някаква солидарност. Нали? Все още то е, нека така да кажем, то е относително така, като имуществено така развитие. Знаете, че българина е бил селянин основно, при това той е бил един селянин, който имал собствена земя. В България никога не е имал майоратна система. Т.е. когато се получава земя, значи като има деца, значи тези деца, всеки получава парче земя. Знаете, че майоратна система, която само старши си получава. По този начин да не се разделя земята. При тази причина в България се получава какво, колеги? Дребно селско стопанство. Дребно селско стопанство, защото когато говорим за индустриализация, имайте причина, е много важен и другият момент. Трябва да има и пазар за индустриални продукти. Когато ти вече имаш някакви, преди те ги изпреварили, те естествено няма да ти позволят, нито ще си дават своите пазари, нито пък ще позволяват какво. Напротив, те ще нахлуват на твоите пазари.
Даже тук трябва да имате преди този момент един от факторите за развитие на нашето национално събудително движение е факта, че Османската империя е болният човек на Европа. Значи тя, така да се каже, създава, както в момента България направила спрямо Запада, тя се отворила тогава спрямо Запада и начеващата тогава все пак за нечийска българска промишленост в рамките на Османската империя е буквално смисъл на думата смачкане, така да се каже, от навлизащите от Запад стоки. Това много добре го показва Железен светилник и Димитър Талев, между другото. Ако сте ги чели той петомника, нали, там Железен светилник. И така, гласовете ви чуваме, всички ги чели той петомник. Той много добре го показва, нали, в Македония. Само, че българите в Македония, в македонския край, как фактически значиите, в един момент се появява, така да се каже, различни такива медни стоки, обаче вече производство на петомник. На западна промишленост. И те не могат да издържат на конкуренцията, естествено, тази замечинска промишленост. И това, естествено, така радикализира българското общество и от тук и надеждата, че ако ние си имаме собствена държава, тя ще може да ни защити. Сега, вярно е другото, че действително българска държава все пак има различни защитни мита пред развитието на собствената промишленост, такава, така. Тоест, това оголване, което сега и в момента има, дето ние съвсем сме създали, така, по всички посоки, такова нещо даже тогава не има. Даже тогава не има. Трябва да кажем, уважаеми другари, че там има един такъв процес, който фактически надломва, така да скажем, разломва българската нация. Значи, това е първата световна война. Въобще, когато в България говорим кога фактически се зародиха, нека така да кажем, условията за тази гражданска война, която в България фактически започва от 18-та година и, както се вижда, не е свършил до ден днешен. Това, което имаме днес, това плюе и така, така, тия паметници, оскърняването на паметници, това е тази все още отгласа си, отзвуци от тази гражданска война, която фактически почва 18-та година. Тя е тази гражданска война, почнала 18-та година, е подготвена от Първата световна война и участието на България в Първата световна война. Казахме, че още в предходният етап започва да се проявява тези отрицателните черти на капитализма, на буржуазията, тая лакомия, желанието да се прави свръхпечалби. Но тъй като България не е индустриална страна, няма такава възможност, значи свръхпечалбите почва да се правят с какво? С различни около дейности. Една такава около дейност по времето на войната, това е какво? Военните доставки. Така наречените военни доставки. В един момент, в годините на войната, буквално дет се казва, от една страна едните гинат на фронт и ги избиват като пилци, ги избиват като мухи, ги избиват на фронт. Гинат от куршуми, гинат от болести и така нататък. А други правят в София и околностите, така да скажем, правят огромни богатства, буквално за един много кратък срок. Горе-долу както сега става. Той вече срока не е толкова кратък, той стана вече мина четвърт век. Но се създава изключителна социална диференциация, което за това селско общество, каквото е тогава България. Сега ние не мълчим пред тия въпроси, нищо не говорим. Нали? И обществото е мътно и се е примирило с тая работа. И даже този, който е зле, той вижда по-скоро причината в себе си, защото така го убеждава средства за маса информация, а не да се казва в обществената система. Но тогава в едно общество, което все още не е излезло от традиционните си пелени, то е традиционно общество. Не знам дали е известно какво е характерно за традиционното общество, каквото е било България на това. Вижте, в традиционното общество не работят механизмите на пазара. Т.е. търсенето да определя предлагането. Там основно са, така да се каже, тези общински черти. Още повече в България ги имат и общински черти много силно. Останали така наречената славянска задруга. Разбирате ли? Това е едно общество, където ако цялата общност не измре от глад, вие даже нищо да не изкарате, няма да умрете от глад. Общността, детска, по роднинска, по съседска линия, детска, ще ви помогне. И това е в основата на тази солидарност, за която ви казвам. Значи солидарността има, ако щете, на микроравнище, ако щете на макроравнище, нали, от идеята, така да се казва, национална освободителна идея, а по-нататък е идеята за обединението на етническите земи на България, за развитието, така да се каже, да бъде държава. Тоест има, тая солидарност се крепи, би казал, именно на тези традиционни, нали, взаимоотношения, които съществуват.
Но всичко това почва да се троши. Да се... И особено войните, с Първата световна война. Междусъюзническа, тя е пак така, там трагедията е страшна, но вече Първата световна война, там е нещо вече изключително. Това отношение. При което, разбирате ли, тия, които са на фронта, да кажем, някой отива там в отпуска, връща се и започва да разправя какво става в тила. А в тила са разпасали се, така да се каже, а това е патриархално общество. Разбирате, за патриархалното общество, да кажем, семейството, жената, децата са ключови ценности. Това са ключови ценности. И изведнъж идват и казват, вие знаете ли какво правят там, бе? Там дет се казва, там кмета, там с бирника, с това, ама фанали с женорята, издевателстват на тях, нали, карат и ги да спът с тях и така надалек. Вие разбирате ли какво започва да се заражда на фронта? Ето ние, когато говорим за войнишкото въстание, да, не съм няма това, че се разбита и това също, но, но ето, натупвало се, то е ненавист. Ние гинем на фронта, а ти идиоти, не само деца кажат, че богатеят, ами издевателстват над нашите жени. Разбирате за какво става? Това е патриархално общество. Хората са бесни. И се вдига деца, казва на възда. И какво става? Обаче, погледнете. Хващат германските части. И е тук край Валдая. Разстрелва българската. Разстрелват българската армия. Така да се каже, българското правителство го прави това нещо. Българското правителство. Край вече. От тук започва гражданската война. От тук започва гражданската война. Разберете го това нещо. Това е вече нетърпимо. Да, разбиват възстанка. Опитва се, така да се каже, малко след България вече втора, дет се казва, търпи втора национална катастрофа. Опитват се, нали, с Фердинанд бяга, нали, след тая катастрофа. Тук въвеждат закони за наказание, така да се каже, на причинителите на тая катастрофа и така, така, нали, не са кой знае какви деца, но по един друг начин се опитват да утихомирят населението. Ето, това вече този протест, така да се каже, това невъзприемане на тая вече реалност, която се е наложила през годините, се изявява в какво? Земеделската власт. Земеделците идват на власт. Земеделците на власт. Забележете, коя е втората партия след земеделската партия? Комунистите. Сега друг е вече въпрос, че тук е земеделците, нали, почват пък да виждат в комунистите, така да се каже, някаква така конкуренция, нали, по отношение на властта и такава. Така, и даже стамбулински казва, бе, ние тук 100 години, пък става, еди вие, ако искате, взимайте властта и така. Тоест, разбирате ли, ето това е страшен разлом, за който не говорят учебниците. Не, и всичко сега, в момента в учебниците, значи всичко са виновни комунисти. Всичко са виновни комунисти. Значи, те са били кърви, така, там, сатаническото въстание, значи, то било подкокоросено, значи, от Коминтерн и така, така. Аз ще ви питам. А да дойде как, който ще да под кокороса, да се казва, може ли той да под кокороса някой да се дигна на властта? Въобще половина. Хората не са убедени, че тая власт е вредна власт. Да не говорим, че погледнете какво става по-нататък. Значи. Така или иначе, да се казва, земеделците криво-ляво, но управляват България и те поставят въпроса фактически за монархията. А трябва да кажем, че българската буржуазия, която се чувства достатъчно слава, тя е намирала една сила опора в монархия. Просто държавата именно в монархията. И когато вече земеделците почва да говорят, че може би е редно да се казва България да бъде обявена за република, защото тая монархия ни докара две национални катастрофи, значи какво правят? Еми офицерството, това царското офицерство, всички тия, така да се каже, възпитаници, нали, възпитавали се, да се казва, вярност, нали, на царя и така, така, правят този известен преврат по най-жесток начин. Вие знаете, че даже какво правят. Значи, те стамбулисти не просто го убиват. Те му отрязват главата. Не просто му отрязват главата. Те му отрязват половите органи и му го не бутват в устата. Разберете какви издевателства. Що го правят това нещо? Да спашат народа. Говорят терор. Ето това е терор, колеги. Ето това е държавен терор. Сега, ама не било фашизъм. Как да не е фашизъм? Да, това са едни от първите признаци на фашизъм.
Още даже Мусолини не е почнал, нали, той вече, на, така да се каже, идва на вас, че сте похода, нали, към Рим и така, да ги така, той още не е почнал терора. А в България вече почва терора. Някой ще каже, ама чакайте бе, България, нали, е неразвита страна, нали, няма индустрия, къде тук, къде се казва фашистски терор? Ами да, даже в такива случаи има, де се казва, тъй като все пак има едно достатъчно, де се казва, развитие на капитализма, макар и, така да се каже, в неразвит вид. Затова и българският фашизъм е, как ти кажа, неразвит фашизъм, нали, от самото си начало. От самото си начало. Той, за разлика, да кажем, от фашизма, да кажем, в Италия, в Германия, които са все пак индустриални страни, нали, трябва да кажем, че там фашизма намира, той действително става фашизъм движение. У нас фактически той се ограничава само до градски слоеве. Нали, част от тая буржуазия, нали, около буржуазни слоеве, всеки лумпени, дето се казва, но градски лумпени. Е, и тук там е селски лумпени. Това много добре личи по какво? По шпицкомандите, които тръгват по-късно да разтръгват световинското въстание и да избират сатаниците. Кои са, така да се каже, социалната опора на фашизма в България? Кои са социалната група? Ето такива градски лумпенски слоеве, буржуазия, дето се казва, и по няколко човека от селото, тия богатите, дето се казват селото, там, дето имат мелници там някакви, дето имат там маслобойни, някакви бинарни, така, и те са фактически участват в тези шпицкомани. Така че фактически, така повторям, въстанието, другари мили, е защото се дига действително народ. Той много добре знае кои са тия, които са направили преврата. Той ги познава много добре. И той не иска да се казва такова бъдеще за децата си. Затова се дига. Затова се дигат на стане. Не е лесно да се дигнеш на стане. Разберете ли това нещо? Не е лесно. Да, организационната роля на комунистическата партия и така нататък, но вижте, и сега се опитваме нещо. Няма нищо. Народът се казва, не ни подкрепят, няма какво се лъжи. Това е истината. Ние затова сме сега сами, защото няма, не ни подкрепят. Затова сме тук 10 човека, не се казва, че повече. А тогава не е било така. Хората действително се дигат. Хората действително се дигат. Но и особено разгрома на септемврийското въстание. Това е още един дълбок белез. От тук нататък България разцепва. Жестокостите по време на при подаването на септемврийското въстание. Вие знаете, че има страшна жестокост. Товара ги на шлеп и в Дунава, дето се казва, този шлеп го потопяват заедно с хората. Както казва Антон Страшилов, клаха народа така, както и турците са го клали. А те говорят за възмездието след девети. Е, как бе? И той има възмездие, бе, разберете тия неща. Бе, не можеш ти да колиш! И после да, като гълбче бело дет се казва, да кажа, ами, нали, ами така е революция. Революция и тая революция има и ролята на възмездие. И тия паметници, дето там са ги построили около НДК, като той е паметник. Това е срам, дет се казва, за български, за България той е паметник. Разбирате ли? Защото там даже, между другото, има хора, които са избивали деца. Деца са избивали. И там са имената. Те са герои. Борци срещу комунизма. Да. От тук, дето се казва, започва разлома, страшен разлом. Знаете се това, той минава през 25-та година. За съжаление, 25-та година действително има едно желание, така да се каже, едно, нали, оценяване като левичарство, действително левичарство, в този смисъл, че след като взема връх, нали, тая власт, трябва да кажем, че тя е готова на всякакви репресии и всякакви действия, да кажем, така, активни действия могат да доведат до репресии, както и става 25-та година. Както и става 25-та година. Тук, когато на Света неделя е тук, е горе. Църквата Света неделя е гръмна, да се казва. Али, именно това гръмване на Църквата Света неделя става повод за репресията 25-та година. Като тогава, разбирате ли, Цанков обявява, аз унищожих комунизма. Повече няма да има комунизъм. Аз унищожих комунизма в България. Добре, край вече на комунизма в България. Даже по този повече такъв случай ще ви кажа.
тук преди време, може би съм го, така му съм споделял това нещо. Имаше един сборник, значи левицата в България, издаден, така да се каже, от БСП-то, с помощта на тази фундацията Германска Фридрих Хебер. И мене ме помолиха да напиша там за комунистическото движение днес в България. Сега криво-ляво написах, нали, лошо-добро, но мисля, че така показах, че независимо, че има голем различни групи комунистически, нали, че между тях има определени различия, което пък определено пък отговоря на тези социални различия, които в момента има у вас в обществото, включително да кажем и в тази работа класа, която в момента е по-скоро класа в себе си, а не класа за себе си и така нататък. Да не говорим, че у нас на практика не толкова имаше след 10-ти пролетаризация, колкото тръгна процес на пауперизация. Ако ние го наблюдаваме това нещо. У нас не толкова се пролетаризира фактически обществото. Но не знаете какво е пролетаризация, когато ти губиш средства за със собственост, които до сега бяха, тогава бяха общенародни, да бяха приватизирани, нали? И се предполага, че върви процес на пролетаризация, нали? Те са и загубили, така се каже, нали, средства за производство, нали? И това. Но у нас по-скоро тръгна процес не на пролетаризация, а на пауперизация. Тоест на рязко обедняване, защото знаете, че всичко това вървеше с един разрушителен процес, цялата това е приватизация, хората останаха без работа, останаха без помина. И трябва да кажем, ето това също допринасяше за тези негативни процеси. Естествено, за негативни процеси допринася и тая номенклатура, която, да кажем, още преди 10-ти беше започнала да се отчуждава от народа, няма що да се лъжа на тая работа. Към никаква колебания не трябва да има. Той процес, който стана, той беше до голяма степен и в интерес на една номенклатурна прослойка, която имаше интерес от тия процеси. Между нас казвам, това, което стана в Съветския съюз, например, нашето беше на бледо копие, нали, на тези неща, и не толкова по наша инициатива, колкото беше, по, така да се каже, инициативата беше от големия брат, нали, за тия процеси у нас. Но един Луканов, да кажем, беше много хръбкан за това нещо. Член на Политбюро, един от, така да се каже, нали, най-видните хора, и той ти излиза за в дума, да речем, статия, как. Да, България ще има едри капиталисти и ние с това трябва да съгласим и това е пътя, по който трябва да се върви. А такива стати имаше на Луканата, така да казва. Дали той ги пише или му ги пишеха, но той се подписваше под тях. Но както и да е, ние да се върнем. Фактически какво представляваше този български капитализъм, дето се казва, след това казах на 25-та година. Фактически обществото вече е разгубено. Извинявам, само българското общество на практика е разломено и фактически при едно такова вече разломено общество на фона, да кажем, на тези процеси, които вече тръгват в един световен план, трябва да кажем, че въобще трябва да се забравя за всякакъв прогрес. Фактически още до края на 20-те години, вие погледате какво е български капитализъм, писа неговите, така да се каже, достижения. Две национални катастрофи. Две национални катастрофи. Колко войни са? Айде да кажем там сръбско-българската, нали? Но това са, да кажем, най-малкото участието в първостта, това са една, две, три, четири войни. Почвайки от сръбско-българска. Четири войни, две национални катастрофи. Но дори след сръбско-българската губим територии. Две въстания, големи въстания. Нали, не слагам тук юнското, нали, което остава локалното, нали, там в Плевен и така. Две големи въстания. Каква са постиженията на българския капитализъм? Трябва да кажем, че българският капитализъм, при това той не успя да извърши най-важното. Той не успя нито да направи националното обединение, той се провали. Българската буржуазия абсолютно се провали в това, което се нарича национално на страна. Тоест, нито по отношение на обединението на страната, нали? Нито по отношение пък на вътрешното развитие на страната, т.е. осъществяването на индустриализация. Тя абсолютно се провали българската. Тя се оказа некадърна. Оставете ги сега тук, където пишат, нали, за този банкера, как се казваше? Буров. Буров и така, да, така. Какъв голям банкер бил? Моля?
Да, ма голем бънкер, па тия, па други фигури изкарват и така, да, така, да, даже и Стефан Стамболов, нали, даже... Светан Василев му издигна паметник в градинката пред Народния. Нали, Светан Василев, значи... Тук се чества, бившият президент Барбанов, 6 декември се чества Деня на банкер. Бившият президент Барбанов, който беше председател на БСП, а сега е, нали, там, председател на АБВ, нали, той, например, какво беше казал, значи, че... Той отиде, нали, лично да открие паметника на Стефан Стамболов, нали, там присъстваше и той се възхищава от Стефан Стамболов, а по Димитров каза, че той има някои съмнения, свои съмнения има по отношение на Димитров. Ето такива, значи това беше председател на БСП и два мандата президент на България. Нали, за да имаме представа с кой си имаме работа, нали, тия неща не бива да се забравят в никакъв случай. Да не говорим, че все пак това не е, така сега, той е историк и не само историк, той е точно историк на тия периоди. Нали. Тоест, той беше специалист по история на БКП до 9 септември. Това му беше така, да се каже, неговата професионална. Нали, той беше от института по история на БКП този човек. Така че по-нататък нещата стават още по-страшни. Знаете, че вече 29-32 година това е Великата депресия. Вярно, че България за нея, Великата депресия не е толкова ударена на България. Защо? Защото България е селско общество. Затворено до голяма степен, да кажем, продукта, така да се каже, се създава целият и той се отива при тях. Относително затворено стопанство. Така че България не е чак толкова ударена от Великата депресия, както да речем други общества, но въпреки тя се повлиява. Тъй като така или иначе всички тези процеси икономически, които върват глобално, така да се каже, и в Европа в частност, нали, трябва да кажем, че върви едно относително пауперизация на населението. Не случайно се стига до 9-майския преврат. 19-майския преврат. Може само нещо да отбележиш, кой комуницирате Цанков как е унищожил комунизма. И също е унищожен комунизъм 32-а година печели изборите в София. Това е цялата работа. Ето, това е пауперизация, която върви, води до радикализация на масите и от тук подкрепа на комунистите. И заради тая работа те търсят начин да се избегне, така да се каже, евентуално идване по демократичен начин, нали? Така че с изборите на комунистите. И тук се вежда този 19-майският режим, който, нали, поради факта, че след 9-ти, да кажем, една част от това звено, така или иначе, нали, преживява една еволюция, нека така да кажем, нали, те, най-складно, това си беше един външнофашистски режим. Това трябва да го знаем. Но тъй като там се извърши една, така да се каже, еволюция на възгледите и в един момент те станаха също отечественофронтовци, ние не говорихме по това, нали, у нас преди не се говориш, нали, че те са такива, такива, не се даваш такава характеристика на 19-майският режим. Но тук трябва да кажа, че 19-майците в една или друга степен обаче влезоха в един друг конфликт. И това не е само у нас. Вижте, във всички, така се каже, фашистски или полуфашистски, защото в България, да, съгласен съм, ние имаме тук един квазифашистски, полуфашистски режим. Разбирате ли? Именно преди факта, че България е все пак така недостатъчно развита страна, основно селско население. Вижте, на урбанизирания гражданин, който особено е дошъл отскоро от село или пък в самия град се е лумпенизирал, вие може да го хванете, така да се каже, с фашистски лозунги. Но селянина много здраво стои на земята, но той трудно върви на такива неща. И трябва да кажем, че това е патриархален селянин преди всичко. Разбирате? Това е патриархален селянин. Това е патриархален селянин, който фашистските лозунги него не го увличат. И аз ще ви го дам и даже с такъв пример, да кажем, има и друго, където, нека така да кажем, фашизм идва на власт, нали? Но той идва на власт отгоре, именно поради факта, че няма социална подкрепа сред масите. Именно пак поради същата причина, защото масите са селски основно. Това е Япония. Япония, трябва да знаете, че до 45-та година нейното население е 79% е селско население. 79%, горе-долу като България. Да, тя се индустриализира, но това е една много тясна, така да се каже, индустриализация. Ние не сме се даже до индустриализирани, но това е една много тясна индустриализация. И там фактически фашистският или военно-фашистски или монархо-фашистския режим
идва отгоре, фактически самата буржуазия, дето се казва, тръгва отгоре, макар че имат също конфликти там. Имате предвид, че там си има конфликти, там така наречения бащата на японския фашизъм Китаики е в буквалния смисъл на думата разстрелян от тези, които решават отгоре да въвеждат фашизъм, а не така се каже някакво движение отдолу. Това е в Япония, той е така баща на аграрен фашизъм, така се нарича той, защото издига идеята за аграрния фашизъм. Али именно, защото изкуството е селско. У нас нямаме такива твърдици, нали, да издигат, нали, такава идея. По принцип, вие знаете и в други фашистски държави, ето да речем, даже Хитлер, знаете, с така да се каже, с кафявористите, нали, там нощта на дългите ножове. Нали, така, когато фактически район, дето се казва и близките около него, са буквално смачкани. Буквално смачкани, дето се казва, изклани, нали, от така че вътрешни конфликти между различни фашистски течения, горе-долу ги имаме навсякъде. Това го има навсякъде. Имайте предвид и този факт, че фашизма е много специфична система. Значи, той се отличава от, по какво се отличава, да кажем, от собствено консервативните режими. Даже крайно консервативните, крайно десните консервативни режими, той се отличава с тях, че той е против статуквото. Ако тези консервативни режими са за запазване на статуквото, фашизма като правило е за промяна на статуквото. Той говори за революция, той за това, така да се каже, възприема даже езика, нека така да кажем, на левите. Вие погледате даже един Хитлер, който даже партията му се нарича национал-социалистическа, Deutsche Arbeitspartei, т.е. национал-социалистическа, национал-социалистическа, нали, думата социалистическа, немска работническа партия. Че колко демагоги има в цялата тая. Той казва, ние сме също плутокрацията. А той под плутокрация разбира какво? Под плутокрация той разбира естествено еврейската. Богатите евреи. Това за него е плутокрацията. Нали? И той също това се бори. Сега, имайте предвид и друг един много важен момент. Какво представлява фашизма по своето ядро, по своята същност? Знаем, че класическия фашизъм, това е на практика Мусолини. Не знам дали ви е известно, но Мусолини поръчва на граф Демисората, това е един венециански граф, му поръчва да направи концепция за фашизма. В общество трябва да градат те фактически американите, те са против статуквото. Те говорят, нали, за революция, фашистската революция. Какво общество? Корпоративно общество. Корпоративно общество. Тоест общество, колеги, където корпорациите, едрия капитал, ще така, ще кажа, ще командва безпрекословно. Безпрекословно. Подчинение на всичките институти, на държавата, на обществото и така нататък, на едрия капитал, на корпорациите. Ето сега, когато се говори, нали, за опасността от фашизъм, често пъти те посочат в така, се каже, в някои, как да го наречеме, национал-фашисти, фашисти, фашистски, така да се каже, движения. Аз мисля, че има един глобален фашизъм, който нарочно, така да се каже, даже ги сочи тия там идиоти, да се каже, национал-фашистски, ултранационалистически, всеки такива кръгове, за да скрие основното. Защото ако сега погледнем кое е глобалният фашизъм, трябва да го кажем, глобалният фашизъм, това е TPP, това е TTIP, т.е. Trans-Pacific Partnership, споразумението Транс-Тихоокеанско, това е Трансатлантическото инвестиционно и търговско споразумение, това е несъмнено СЕТА. СЕТА просто това е един заден ход, нали? Не става да се казва пряко, ще минем през Канада. И най-вече това е TISA, Trade in Service Agreement. Тоест търговия с какво? Споразумение за търговия с услуги. Погледнете какво е това нещо. Значи TISA, отражава следното нещо. Имайте предвид, че TISA, колеги, се смята, че даже след като бъде приета и почне да действа това споразумение, 5 години не трябва да се обявява какво е съдържанието на споразумението. Вижте, това демокрация е голяма. И гражданство. 5 години. Значи то ще работи, обаче никой няма да знае какво е съдържанието на това споразумение. При което, извинявам се, значи всичките пенсионна дейност, образование, здравеопазване, социална дейност,
ако щете, нали, всекакви такива услуги да са свързани, да речем, комунална дейност, нали, така, вода, всичко така. Всичко това първо ще се отдели за state services, т.е. държавни услуги. А след това ще се каже, че държавата естествено лошо работи и всичко това трябва да се приватизира. Кой се приватизира? Естествено тези, така да се казва, свръхкорпорации. От свръхкорпорации. Ето това е глобалният фашизъм. При което глобалният фашизъм вече говори за какво? Много населението на Земята. Излишничко е. Трябва да постараем да се казва да понамалим. И трябва да ви кажа, нали, има десетки, да не кажа стотици изказвания на представителите на този глобален елит, а той е представителите на глобалния фашизъм, които открито говорят, че трябва да се взимат мерки за намаляването на населението на Земята. Защото ресурсите, виждате ли, не стигали. Ресурсите не стигали и поради тази причина, значи, ние трябва да намаляваме на населението на Земята. Но, връщайки се към български капитализъм, значи тук какво трябва да кажем до делето си български капитализъм. Значи той доведе България фактически, пак повторям, там има борба между две течения на практика, между два кръга. От една страна, значи монархическия кръг, който беше относително консервативен. Тоест, каква беше целта на Борис? Да запази династията. Да запази династията. Да може да оцелее, защото се виждаше, че вече се върви към война. Това беше години, както сега, детска, нали, всичко детска, вече пуши, нали, дими, тук дими, там дими, там дими. Ясно, че ще става голям пожар. И от друга страна, нека така да кажем, онези фашистски тенденции у нас, които обаче бяха, така да се каже, за една промяна на статуквото. Каква точно да бъде промяната, къде да бъде, нали, те не бяха много ясни. Същите тия 19 майци, кръга звено, те не бяха много ясно, но те търсиха промяна. Не бива да се забравя другият много важен момент, все пак България е една малка страна и тя много зависи от глобалните тенденции, както и сега фактически. Както и сега. И от тук взимането на властта от Централна Европа, от Хитлер, нали, Мусолини, още преди това, други, така да се каже, фашистски и квазифашистски режими, които се появяват, несъмнено влияе и върху събитията в България. Върху събитията в България. При условие обаче, че тук идеята е каква? Че България трябва да стане съюзник на хитлерска Германия. И даже когато говорим за българският фашизъм и кое е неговият най-голям грях, несъмнено неговият най-голям грях, това е присъединяването към Съюза с Хитлерска Германия. Много голям грях. Както, например, сега ние се присъединихме към НАТО. Сега ми извинявате, но за мен това е един страшен геополитически капан за нас, НАТО. НАТО може да се стигне до там, че ние да изчезнем, именно защото ние сме част от това НАТО. Но, връщайки се към все пак български капитализъм, трябва да кажем, че именно този срамният съюз с Хитлер фактически доведе България до фактически трета национална катастрофа. Ние се разминахме с трета национална катастрофа буквално, така се каже, в последният момент. И тук ние трябва да отдадем при всичко, така се каже, да благодарим при всичко на Съветски съюз. И на Йосиф Виссарионович. Трябва да кажем, че България, тъй да се казва България, днес има в този си вид, в рамките на тази си територия. Имайте предвид, че когато става дума въобще тук, нали, Съветската армия настъпва и така нататък, режима се плаши от това, което става и започва преговори с англичаните, тъй като тук няма в зоната въобще на източното Средиземноморие, на Балканите, няма някакви значими американо-английски войски, имайте предвид, че се водят преговори България да бъде окупирана от Турция. Ето сега, например, у нас тези неща не се говорят. У нас се говорят други глупости, че типа, че благодарение, значи, на Германия, не казвам, че на хитлеристка Германия, ние сме осъществили националните си идеали. Това е също една лъжа, защото имайте предвид, че тези земи, които ние получаваме, нали, Беломорска Тракия, нали, това, които са български етнически земи, това е безспорно. Абсолютно безспорно.
Македония и така нататък, но това е получено от хитлеристка Германия, така нареченото ДКВ, до края на войната. Войната свършена на изповедата на Хитлер, а че не е сигурно, че това ще остане български земи. Те са ДКВ земи. До края на войната. Другият момент, свързан с това, че я си представете действително, ако не беше влезла Червената армия, защото сега не спорят и говорят, че Червената армия не е освободителка. Тя била окупаторка. Как да не е освободителка? Вие знаете ли какво ще да стане с България, ако не беше влезла Червената армия? Тя или щеше да бъде окупирана от Турция. Или ако бяха влезли англо-американците тук, имате предвид, че нашите съседи, имам предвид преди всичко Гърция, но и Югославия тогава сигурно би се включила. Югославия не се включи именно защото тук влезе съветската армия. И руснаците, така да се каже, имаха своята дума против югославяните. Гърция иска границата да минава на 30 км от Пловдив. И на 90 км от София. И ако тук бяха влезли англо-американците, това точно щеше да стане. Така че, когато се говори, че Червената армия не е освободителка, освободителка е, разберете, освободителка е. За втори път ни освободих. Защото тогава България щеше да загине. Ето това е, което фактически българският, така да се каже, капитализъм направи. Той се провали във всички свои начина. В абсолютно всички свои начина. Той се провали веднъж по отношение на националното обединение. Втори път по отношение въобще на политическия курс, който докара България до две национални катастрофи. И докара в последният момент, дето се казва, ние просто се избъкнем. Сега често пъти говорят, Димитров, национален предател, не знам какво, не знам, що е всеки такива глупости. Какъв национален предател, Димитров? Вие знаете ли, че тук, когато почнат бомбардировките над София и над България, кой ги спира? Че по молба на Димитров, той се обръща към Сталин и Сталин се обръща към англичаните и така спират бомбардировките. Щеха да ни направят тук, но нищо ще да ни направят американците. На нищо ще да ни направят. София нямаше да остане една жива сграда. Вие сте млади хора, вие го не знаете, но аз помня като дете. Аз живеех на времето в центъра, дето сега Български олимпийски комитет Ангел Кънчев 4. И аз спомням покрай дома ни там на Ангел Кънчев имаше сгради, още бомбардирани, още не беше възстановена България. Това, значи това е било в 60-те години. Началото на 60-те години България още не беше възстановена от бомбардировки. Имаше разрушени изгради, останали англо-американските бомбардировки. Или другото да речем. Значи във връзка с така наречената македонска нация. Нали, Димитров поддържа македонска нация и така нататък и така нататък. Ами, те не си ли задават тези господа въпроси, че България беше в един много страшен момент, където Югославия, ако беше Югославия поискала да се включи заедно с Гърция, а извинявам се, Югославия и Гърция бяха, Югославия въобще беше една героична страна тогава. Страна, която се бори с Хитлер по най-героичен начин. Гърция също. Това са страни победителки, ние не сме признати, ние участваме във втория, участваме в Отечествената война, нали тук, в втората сърна война, нарича с нашата, така наречена Отечествена война, първата и втората фаза, но никой нас не ни признава за страна, участница, така да се, участник в войната и победител в войната. Англо-американците твърдо държат, че ние сме виновна страна. По време на преговорите Техеран, значи Ялта, значи, да, четете ги, имате планите. И Чърчил казва на Сталина, вие се държите към тая България, която трябва да бъде жестоко наказана, вие се държите като към блуден син. А имайте пред, преди да се подпише, ние да се присъединим сега към Тройнствения съюз, тук всичките пращат своя емисари. Чърчил праща своя емисар, Съветския съюз праща своя емисар и американците също пращат своя емисар. За да ни убеждават ние да не се включваме на страната на Германия. И тогава Чърчил казва, вие мислите, че Германия ще победи, вие страшно много грешите, вие ще се включите на страната на Германия и ще бъдете жестоко наказани. И аз ще съм човека, който ще проследи вие да бъдете жестоко наказани. Бъдете, четете ги това с Техеран, Ялта, по-знамните са открито, така да се каже, има български, така, четете ги тези неща. Така че
България действително, деца казва, пред една страшна национална катастрофа. И фактически това, че Димитров почва, нали, да прави определени отстъпки, нали, по македонски въпрос, не позволява да се създаде фронт срещу България. Гърция и Югославия да направят един фронт срещу България и тогава тяхната дума щеше много да тежи. Извинявам се, даже Съветския съюз щеше да му бъде трудно, така да се каже, да ни защити на мирните преговори. А те ни защитиха. И вие знаете какво казва Молотов тогава. Брати българи, не се бойте. Тоест, няма да загубите територия. Това са големите постижения на български капитализъм. Фактически България беше докарана до... Война с целия свят. Война, а да, това е другия вече. Но смисля тебе, да. Да, когато фактически вие знаете, че от една страна ние сме все още във война с страните, антифашистските страни, но значи ние обявяваме война на Германия, на нейните съюзници и малка България на практика воюва с целия свят. Това е 4 часа. Това е, имаме преди това уникално в историята, нали? Нали, ти да бъдеш абсолютно всички възможни деца участници в войната, ти да си официално деца в война с тях. Но не това е страшното, нали? Това е, така се каже, фолклор, нали? Но това говори, но пак повтарям, страшното е оная съдба, която щеше да сполети България, ако, извинявам се, не бяха комунистите. Защо именно комунистите, а не просто Отечествения фронт. Вижте, няма защо да се лъжим. Тук са много важни личните връзки. Имайте предвид, че все пак Сталин е много вярвал на Георг Димитров. Имали са лични отношения. Вярвам му, да се казва. Въпреки че сега тук от БСП-то правиха едни конференции и там доказват, значи, ох, как значи Димитров се борил, значи, срещу мръсният Сталин, нали, отстоява единият фронт и така. И Сталин, ме, глупости, Боже мой, и се чудиш, се маща, не могат ли да разберат, че първо да кажем идеята за единния фронт, ако не беше подкрепена лично от Сталин, нямаше да излезе, нямам се, дайте се го кажем. Антифашистския фронт, всичките тия неща, нали, той затова е цена от Димитров. Но да, имало е спорове, имало, дето се казва, дискусии, такава, така. Как могат те сложния процес на кристализирането на тази идея, те да ни го представят като борба между Димитров и Сталин, при което значи Сталин е мръсник, а пък видиш, нали, Димитров е добър. Не, и двамата са добри. В този смисъл, че да, това е процесът, творски процес на кристализиране на важни решения. Разбирате ли? Важен процес. И тук да ги представят по един, извинявам се, изкривен, тъп и обиден начин. Абсолютно обиден начин. Стигнаха даже до там, че аз спомням вече на 9 септември, той вече почина, имаше тук един градски секретар, един такъв висок мъж беше на БСП-то, и той казва, че ние, значи, социал-демократатите, значи, как се бори срещу фашизма, и ето и Георг Димитров, извинявам се, бързо социал-демократите да се бори срещу фашизма. Димо Казашев, 23-ти юни, 9-ти юни. Бързо се бори с фашизма. Дай да си го кажа. Бързо социал-демократи, както може би сега, дай Боже това да стане, днес в последния момент се хвърля в файтона, защото беше ясно кои са победителите. И те, хайде, те, барабар, дай се казва с това. Това е български социал-демократи. Но идиотът е друго. Да изкарат Георг Димитров социал-демократ, извинявам се, това е вече пък абсолютно така да се каже подигравка с историята, разбирате ли? Да, той е почнал като социал-демократ, не съм мен, нали? Но той е комунист. И именно като комунист се утвърждава, да сега, нали? И сега с късна дата ние да го пишем на социал-демократ е просто смешно и обидно. Смешно и обидно, това е подигравка с историята. Ето тези неща ние трябва да имаме предвид, когато говорим за български капитализъм. Български капитализъм е един провал. За съжаление. За съжаление казвам, защото ако българският капитализъм действително беше намерил своите фигури, като държавни ръководители, така нататък, да подеме, да речем, им процес на индустриализация, какъвто го има даже на по-малки страни, да кажем, нали, на едно догонване, нали, навярно да кажем, ние щехме да по един друг начин да виждаме тези неща. Но обратното, той се оказа абсолютно провален и в своя си провал той стигна до страшни форми, кървави форми и, извинявам се, на фона на тази гражданска война, която той води от 18-та година до 44-та година, извинявам се, това възмездие, това беше просто неминуемо. Това беше просто неминуемо. Както и народния съд, това беше неминуемо. И знаете какво е възмездие? Възмездие е когато си наказван за действително
престъпление. Това е възмездие. Той получи просто възмездие. И това винаги трябва да се говори, защото сега даже в така наречените леви, дето се казва историци, има хора, които твърдят, че в България е имало фашизъм. Но не е имало фашизъм и това е. А прям да се съюза с Хитлер, това е една, така да се каже, задушевна беседа било. И не е имало фашизъм. Това се говори от леви хора, разумеете, леви историци. Обидно, извинявам се. Да, българският фашизъм не беше, така да се каже, онзи фашизъм, който беше на Запад. Можем да го наречем някакъв полуфашистски режим, действително, защото нямаше тази социална база, нямаше ги тия зрели форми, нали? Но пак повтаря. Това е заслуга на антифашиста, не на... А не на самия фашизъм, да. После не бива да се забравя друг един момент. Вижте сега, има фашизъм движение и фашизъм държава. На Запад, нали, класическите форми на фашизъм, там си има един мощно фашизъм движение, което постепенно кристализира фашизъм държава. У нас просто нямаше как да има фашизъм движение, защото нямаше социалната база за това фашизъм движение. Но да се отрича наличието на фашизма като държава, да се отрича този държавен фашистски терор, упражняван от българската държава спрямо собственото си население. Нали, няма да говоря тук, нали, купирните земи и такава, но сега собственото си население. Това, че имаше две въстания, тъй трето, защото 1903 е също въстание, че имаше една партизанска борба, че тая партизанска борба също режеха глави за 50 000 лева, получаваха ти идиоти, дето режеха глави, че избиваха деца. Това не бива да се забравя. Това не бива да се забравя. И това винаги трябва да се сочи, да се бърка в пръст на тия, дето говорят, че това, виждаш, нали, всичко било добре и такава, да ги така. България, дето сега казва, ама България била на 6-то място, да, в Европа. Селското стопанство страшно го фа. 39-та година... Няма такова нещо, дайте се разбира. Това са абсолютни лъжи. Има международни статистики. Да оставим, дето се казва, нали, статистики са 10-ти, след 9-ти септември и така. Има международни статистики. Нали. И вие ще видите, че България, за съжаление, пак повтарям, за съжаление, но България не е на едно от последните места в Европа. Заедно тук е с Албания и така, така, така. Горе е долу това, което стана сега. Сега на последно място ли сме? Да, на последно място. Ето ви го, другата улица на българския капитализъм. След 10-то ноябриското. Много грозно. Много страшно. Геноцидно. Защото даже по сравнение с онзи капитализъм, днешният български капитализъм е по-страшен. Още по-компрадорски. Разбирате, той е страшно компрадорски, той е геноциден. Ние, разбирате го, ние като народ си отиваме, ако ние близките 10 години не се спре този процес на демографска катастрофа, България си отива. И това ние винаги трябва да го посочим. И от такава позиция ние трябва да защитаваме нашите леви. Защото единственият начин, това е стъпка по стъпка, дето се казва да се възражда социалната справедливост в това общество. Да се възражда социалната справедливост в това общество, за да може то да оцеле. Нашето общество е болно от социална несправедливост. Дълбоко болно. То е на смъртен одър от социална несправедливост. И тая демографска катастрофа е един от факторите. Да не говорим, че така наречени наши приятели от НАТО и от Европейския съюз, в които се кълнеме, да се казва. Ами вижте, това е ясно. Иска да превърна България в територия за външно заселване. Територия за външно заселване. Аз ще го дам, даже тук сега наскоро намерих, значи Бил Клинтон какво казва. Че ние трябва да направим всичко възможно на Балканите да няма повече славянски елемент. Това са думите на съпруга на днешната, така да се каже, кандидатка за президент на щата. Ще видим в другата седмица, какво ще стане. Но това са думите. Повече вече се казва, т.е. няма да ви дам пример да кажем, то е Стратфор, защото знаете коя е Стратфор, нали така? Една агенция, така да се казва, частното село, както я наричат, което често пъти така прави прогнози. Те не са прогнози, колеги. Това са една много хитра така създаване, дето се казва, на една ситуация, където ти като правиш прогноза, и като гледаш реакцията на обществото, разбираш кои трябва да биеш, кои могат да ти бъдат съюзници и така нататък. Това е така нареченото разузнаване с бой, се нарича. Ето, войсковото разузнаване има, значи ти не знаеш нищо за противника,
ти хващаш една малка част, тя влиза в непосредствен, така да се каже, огневи контакт с противника, и това как се стреля, така да ти разбираш кои са му силите, къде се разположат. Ето това прави Стратфорд. И Стратфорд, например, при 3 години, какво беше обявил? Че, значи, тук ще се създаде така наречената Федерация Полша, голяма Полша, която ще обедини прибалтиките, тук е Полша собствено, може би тази Вишеградската, нали, там, тройката, нали, там, Вишеградската, нали, плюс Румъния. И забележете, и на границата, и по границата си с Дунава, тя ще излезе, и на Дуна тя ще излезе, така да се каже, на граница с турската държава. Тоест, за България място няма. За България място няма. Сгърдате. И когато днес към нас ни говорят, нали, за така наречените бежанци, ето ще ви кажа, вчера, ме канат в една телевизия On Air. И там, значи, застава един либерал. Али, беше там да кара един либерал. Бив се заместник финансов министър в царството правителство. Така, не си го спомням. И, значи, той казва, о, вика, какви са, вика, тия глупости, да плашат народа, вика, с така наречени бежанци. Те мислят ли въобще, че утре няма да има кой да им плаща пенсиите? Вие разбирате ли? Тоест, тая идея, така да се каже, провъзгласена от нашата компатриотка, нали, Кристалина Георгиева, че тъй като сме в демографска катастрофа, да дойде ли, значи, някой друг да ни прави, така да се каже, да ни прави демографска катастрофа. Тоест, виждате ли, би казал, това падение на българската буржуазия? Това е страшно падение. Във всичките и форми, защото няма що да се лъжим. Българската буржуазия има една номенклатурна форма, няма какво се лъжим. БСП е прекрасен представител на номенклатурния капитал в България. Тя не е представител на трудовите маси, бъдете сигурни, колеги. В своята върхушка тя е представител на номенклатурния капитал. Няма защо да се лъжим. Сега, извинявам се, кой въведе у нас плоския данък? Кой правителство? Това, че сега, да речем, ПЕС се гласува в Европейския парламент, нали, че напротив, там, пускайте ги така. Какво е това? Така че тези неща, според мен, трябва да са ни ясни на нас, а именно това са, между другото, действията на глобалния фашизъм. Не на, така да се каже, националистическата това течение фашистското, нали? А на глобалният фашизъм. Глобалният фашизъм, колеги, днес има нужда от глобален хаос. Само в условията на глобален хаос той ще може, деца казва, да установи своя контрол на света. А едно от ключово условие на глобалния хаос, това е разбиването на националната държава. На времето буржуазията, световната буржуазия, започна, така да се каже, с това, че тя беше носител на националната идея, а днеска глобалната буржуазия се характеризира с това, че тя е глубокопач на националната идея. И знаете много добре това, което казва на времето още Сталин с Втората война, че знамето, дето се казва на патриотизма, е хвърлено от буржуазията в калта. Ние, комунистите, сме хората, които трябва да го вдигнем. И да го разбира. Ето, вижте все пак, преди колко години той е разбрал тенденциите на къде отиват. На къде върват тези тенденции. Така че аз мисля, че ние трябва много ясно и точно да видим тези неща. Да видим как в България, фактически това, което... Ако направим все пак едно обобщение, нали, с което да свършим за днес, въпрос е естествено, ако имате, съм готов да отговарям. Значи, какво може да кажем, колеги, т.е. другари? Вижте, значи, българският капитализъм, българската буржуазия, нали, става носител, така да се каже, капиталистически отношения, да, тя първоначално беше носител също на, така да се каже, ако щете, на някакъв национален солидаризъм. Безспорно. Но много скоро, още във времето на Първата световна война, тя не просто дет се казва, захвърли националният солидаризъм. Тя стана глупокопач на националния солидаризъм. Тя беше онази сила, която разцепи българското общество. С кръвното подаване на войнишкото въстание, с кръвното подаване на сатанинското въстание и оттам нататък нейните дела са все по-зловещи и по-зловещи. В
в своето развитие тя стигна до там да се прегърне с най-ужасната, така да се каже, форма на капитализма, която имала нацистката. Нацистската система. Тя се прегърна с тази система и бяха верни приятели. Имате прича, както в момента ние сме така, като най-верните натовци, нали, и европейци. Аз даже понякога се смеем така с колеги, че той Европейски съюз се разпадне и накрая единствено ще останем ние в този Европейски съюз. Ще изгоним Англия, нали? И ние ще останем единствено в този Европейски съюз. Което е, нали, смешно. Но вижте, по същия начин имате прича режима, така да се каже, монархо-фашистски режим на България и до Борис и след Борис, да не го представят сега Борис като Борис, да се каже срещу Хитлер, няма такова нещо. Той, знаете какъв му бил прекора, лисицата. Той се опитва така, да кажа, защото неговата фикс идея, свръх идея е била какво, да запази династията. Али така. Трябва да кажем, че българският фашистски режим е един от най, така да се каже, верните последователи. Ето даже Унгария, там един Хорти, нали, се опитва, нали, там някаква по-друга линия да провежда тук, румънците, така, така, не, нашите тук, Богдан Филов, дето сега пак го издигат като някаква много важеща фигура и така, така, са били най-верни последователи, трябва да кажа. Най-верни последователи. Има нова аудитория в Софийския университет Кръстен. Че как няма да има? Това е археолог с това. Но вижте, никой не отрича все пак да речем някакъв негов принос, да речем в археологията и такава, да ги така. Нали, но това не означава, че ние трябва този човек да го превръщаме, така да се каже, в някаква значима фигура, даже в науката. Това е отежняващо вината обстоятелство, че има. Напротив, да, да, това е даже отежняващо вината обстоятелство. С това аз бих искал да завърша и най-вече с това, че за съжаление, ние още веднъж като че ли виждаме на една нова спирала на развитието, повторение, така да се каже, на миналото. Но за съжаление в още по-страшно. Защото днешният български капитализъм, това е геноциден капитализъм. Той не остава никакъв шанс на българите да живее. Това трябва ние да го имаме предвид и от тази позиция ние да говорим на борба с капитализъм. Тоест, нека така да кажем, да легнем на патриотичните чувства, за да можем да се борим за нашата идея. Защото истината е това, че единственото спасение на може да бъде възраждането на социализма в България. Никаква надежда, никаква форма на капитализма. Разбирате, капитализма вече в глобален вид се изчерпва. Глобален вид се изчерпва. И поради тази причина, единственото ДЦК спасение на България, това е възраждане на социализма. Как ще дойде това възраждане? По какъв начин? Не мога да кажа. Дали ще чрез революция, макар че ми се струва, че една малка България трудно, да се казва, може да бъде водач в това отношение на някакви нови настроения. Но не изключвам този момент, че една смяна, така да кажа, на геополитическите полюси, създаването на многополюсност към припато върви света, дава възможност за едно възраждане на социализма, без големи колизии. Без големи колизии. И тук ще припомня, тук наскоро гледах една много интересен материал. Сергей Кургиниян има един руснак. И той излезе с една много, така да се каже, интересна концепция за Октомврийската революция. За Великата Октомврийска революция. Той казва, обикновено ни представя Великата Октомврийска революция като някаква смута. Нали знаете, смута, нали? Нещо, което разбива нещата. Казва, няма такова неща. Кой беше Ленин, казва и Болшевишката му партия. Включително вика и до Сталин и така нататък. Смутата я направи, казва, върхушката с февруарската революция. Тя разби Русия. Тя създаде една страшна обстановка, пред която Русия изчезваше. Кой беше Ленин? Това бяха хората, които изведоха страната от смутата. Това бяха екипа на съзиданието. Екипа на сътворението. А иска да ни ги представят, казва, като носителите вика на разрушението. Не е истина. Аз мисля, че тук има нещо много важно и много точно. Да се надяваме, че
ние ще бъдем този екип, който ще спасява България от тая смута, от тая разруха, от тоя, така да се каже, гибелна България. Както е била и Турската революция. Това е фактически действително спасител от гибелта. Русия е бървяла с бързи, така да каже, просто се е търкаляла в пропаста към гибелта. Натам е бървяла Русия. Ленин е фактически бил спасител. Болшевистката партия са тези, които са спрели това движение надолу. И са почнали да тласкат. И аз мисля, че ето така трябва да разбираме нашата роля. Като хора носители на комунистически идеи. Хората, които ще спрат това срутване на България към пропаста, към гибелта. Ние трябва да го спрем. Това трябва да бъде нашия език. Ние трябва да спрем срутването на България в пропаста, откъдето няма да има връщане, разберете. Ние вече не вървим към това нещо. И така мисля, че трябва да се разбира и възраждането на България. Възраждането на социализма. Като възраждане на България. Ами, това е, другари. Ако има някакви въпроси, готов съм да отговоря.